И здравейте, в днешното видео ще играя на Майнкрафт. Искам да направя една такава поредица на Майнкрафт. Не знам дали ще ви хареса. Ако ви хареса поредицата, пишете долу в коментарите. Нека да продължим. Без повече приказки, нека да продължаваме. Трябва да изкопаем това голямото дърво. What? Не, аз съм изкопал само тази част. Мале, това дърво. О май гаш! Са тези черни вълци, бе. Мале, те вълци са много страшни. Правя си дърво, пръчки и крафтинг тейбъл. Слагам крафтинг тейбъла тук, правя си брадва и кирка. Взимам си крафтинг тейбъла и взимам малко дърво. И това дърво цялото едва ли ще можем да го изкопаем колкото можем. Вещица ли чуваме? Само да не е вещица. Не, лисица просто бяга. Горката лисица. Сега не знам на къде отивам, но отивам на някъде. Така, тук видях една пустиня. Костенурка. Здравей! Какво правиш? Къде да отидем? Здрасти, почега. Да намерим някъде ръб. What the fuck? Какво си ти, бе? Просто. Пържулки. Мисля, че има някакъв нов апдейт, където са добавили копие, гаст, нов такъв, опитомен можеш да си го яздиш, можеш, той може да ти товари някакви работи, доста работи са добавили. И това ми прилича на лавандула. Си взема едно. Това е люля. Мали. Водата е много красива. О, но! Мали. Се ударя. Не трябваше да падам това. Но не. Не. Спасих се. От смъртта. Стига, бе! Плувам просто на там. Фараме, няма ли да намерим равин? Искам. Сега накъде, на тука. Това е джунгла ли? Не. Това е нормалния байом. Аз от тук много къде си взех люляка. Вари, бахти, умрелия спам. Нищо. Ще направим една къщичка първо. Сега ще взема малко дърво. Така.
не, гладен съм. Добре, че убих прашчо да ям нещо. Така, сега отиваме някъде да си изберем да си направим къщата. Някъде искам да е на... Не знам. Да е... Те знам. Също няма значение сам да имам къща. Това е важното. Така, много гладен съм. Мисля тук да почвам да се строя къщата. Ето е тук. Нищо, че ще е в... Нищо, че ще е на... Мито на морето по-хубаво ще е, да. Значи, се си го правим. Еднакво... Опа. Това малко стана... Да не казвам какво. Така... Опа. Така... Това си го вземаме и купаем пода. Така... Обаче да намерим едно село ще е доста добре. Как мислите вие? Селото доста ще ни помогне. Оттам си вземем легла, къща си намерим и после ще ги убием всичките и селото ще е наш. Не, шегувам се. Ще ги направим най-добрите трейдери. После ще трейдна с тях и като им спре хубавия трейд, ще ги убия. Как да стана там, бе? Не, брадвата ми се чупи. Което не е добре. Сега това правим така. Това така. Това така. О, но. Но и почвам да бегам, бате! Не мога да бегам. Къде отиди? Къде отиди, бе? О, но. О, но. Не. Бягай. Бягай от тука. Айде, за мен. Бягай. О май гаш. Трябва да ям. О, крипър! О, но. Някъде да се заровя. Ето тук. Тук е добре. О, майко мила! Хора, аз ще изчакам вечерта, пак завърша около 2 секунди. Може би. Хора, вие знаете ли какво се е оказало? Че аз имам легло. Да. То е станало време. Ден. Окей. Още по-добре. И аз тук това време чакам да стане ден. Това е толкова време. И аз съм имал просто легло в инвентара си. Просто не знам как съм го пропуснал. Сега ще ви забързам малко как строя къщата.
И хора, това ми е къщичката. О май гаш. Тя е несиметрична. О, но. Това ужасно стои така. Чакай да малко да оправим проблема. Така. Тя къщата пак е несиметрична. Живи и здрави. Хора, мисля до тук да приключва този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако искате втора част, пишете долу в коментарите.